Здравейте, скъпи приятели на Таро Страст! Сега сме с краткото видео, което ще е на тема какви са пречките помежду ни. Ако все още не сте харесали, не сте се абонирали за страничката ми, моля, направете го сега. Знаете, това е важно за мен. За въпроси относно лични подредби и моите карти, знаете, че винаги можете да ме потърсите. Благодаря ви, че ме пишете и се свързвате с мен. И сега, започваме с кратка идентификация. Кой е той? Кой е той? Човека, пред който има пречки. Човека, кой е той или тя, знаете, драгите мъже винаги също са добре дошли. Моля, обърнете си гаданията, аз говоря така, вие си го нагласете така, че да го разбирате. Не се сърдете, знаете, че няма как да говоря едновременно за мъже и за жени. Звучи абсурдно. Кой е той или коя е тя? Персоната, която ще дойде на нашата масичка магична. Добре, това е някой, с който вероятно в момента нямаме комуникация, в момента не общуваме. Някой, с който нещата леко-леко са застинали. Но това е някой, с който не сме прекратили тотално отношения, сме ги сложили на пауза. Сякаш някой, който си е взел почивка. Някой, който гони някакви си негови амбиции, някакви си негови цели, някакви си негови неща, някой, за който ние се питаме дали случайно не сме се излъгали, не сме се нафантазирали, не сме си въобразили. Това е един човек, който се занимава с много неща едновременно и вероятно просто в момента няма ресурс за нас, няма време, няма... Тоест той дори да има време, сякаш няма нужното според него време, което би искал да посвети на тези отношения за развитието им и затова смята, че в момента с малкото, което може да даде, е по-добре да не дава нищо. Сякаш изчаква по-добро време, тогава когато може да посвети повече време и внимание на нас като цяло. Иначе, както казахме, умен човек, стратег, заед, чувствителен, гони си нещата, амбициозен. Добре. И да видим, все пак. Ти заети човече. Какви са пречките помежду ни, освен това, че си заед? Ти заети човече. Да. Това е човек, който е инвестирал много в даден проект и сега бавно го сбъдва. И вероятно става дума за работа, за училище, за финанси, за кариера. В момента това му е на дневен ред. И сякаш това отнема вниманието му, това отнема ресурсите му и затова мълчи. Не ни е казал, не знаем точно какво прави, но не е изсметнал за необходимо. Той каза, че има определено количество енергия и смята, че не е правилно да я разпределя между вас и това, което прави, защото така и двете неща не биха били удовлетворени, нито вие, нито делото, с което се занимава. Добре, това е... Да, като цяло за него това също е изпитание, защото това е човек, който е нетърпелив. Човек, който иска да получи всичко и веднага и понеже знае, че от вас няма да получи всичко и веднага, знае, че трябва да положи нужните усилия, затова предпочита да не проиграва шанса си, да не проявява бедност към вас, да не проявява невнимание, а просто да дочака по-добри времена, да постигне това, което е решил, да получи изблъдването си, за да има време да посвети на нас, на новото начало, така както се е взел с този проект, така обещава по-късно да посвети цялото внимание на нас и на общуването с нас, за да провери какво реално би могло да се случи от тези отношения. Виждам, че това тук са нови отношения, но и за него, и за вас те са доста обещаващи. И двамата сте чакали някой като вас да влезе в живота ви. Вероятно и двамата преди това сте били необвързани или все още сте необвързани. Тук става дума за, ако не е едно ново начало, едно ново запознанство, тук става дума за хора, които не са имали тип сериозни отношения, не са били в така дълбока, задълбочена връзка. Това е било един начален стадий, един флирт, едно опознаване. Добре, хайде да проверим какво ни съветват картите, и вижте сили, как да постъпим с този заетия човек.
Добре, да му дадем възможност да преследва амбициите и желанията си, за да видим после как би се отнесъл към нас, след като получи желаното, дали би бил толкова устойчив и стабилен към нас, дали би могъл да се грижи за нас, за чувствата ни, за нашето добруване, дали ние бихме били така наречения негов следващ проект, дали би ни се посветил с страстта, на която се е посветил на работата си, на кариерата си, на амбицията си или на това дело, което в момента виждаме, че е много важно за него. Дали може да ни спечели, дали може да ни запали, дали ще ни накара да го чакаме и да го желаем така, както той нас. Картите казаха да му дадем шанс, не се знае колко време ще му отнеме, но както той си гони неговите си амбиции, така ние да гоним нашите собствени, и ако там по пътя се засечем, в който и ние сме свободни и той е свободен, чудесно, ако не, със сигурност гоняйки собствения си път и собственото си щастие, ние също ще се чувстваме стабилни и удовлетворени и няма да имаме време да си мислим за глупости. Добре, това беше едно интересно четене. Благодаря на картите, благодаря и на вас, че ме слушахте и бяхме заедно. Ако все още не сте ме харесали, знаете, натиснете бутончето сега. Благодаря ви, до нови срещи, мили приятели!